И сега при мен е Боян Петров. Добър ден. Добър ден, господин Петров. Нека да кажа на нашите зрители, че вие сте член на националното ръководство на политическа партия България Република БГ. В края на краищата това е една нова партия, но тези дни прочетох, че вие започвате да се разширявате, създавате и откривате офиси в различни региони на нашата страна. Това дава ли ми смисъл, дава ли ми право да твърдя, че вие бяхте създадени за да промените политическото статукво в страната? Пълно право ви дава и се радвам, че вие оцелихте десятката, защото наистина целта на тази партия е да се промени всичко изцяло из основи и да се премахне съществуващото положение. Така популярно под думата статукво. Всички играчи на тази сцена в момента, които са някои от тях 25 години, са част от това статукво. Те са свързани както политически, така и икономически, макар че ние виждаме формално между тях да има определени различия и благодарение на тях страната е в това положение. Господин Георгиев, вашият човек, днес в едно интервю твърдеше, че вие сте хора, които никога не са били във властта и не сте политически ангажирани и затова имате право да промените хода на политическата история. Всеки човек има право да променя в крайна сметка хода на историята, стига да може. Но сте абсолютно прав и моя съпартиец е абсолютно прав. Никой от нас не е участвал досега в политически формации, политически структури. И не се е занимавал пряко с политическа дейност. Сега да чуем един от зрителите на предаването и продължаваме с целите и задачите на Република БГ в този наистина много интересен период от развитието на държавата. Добър ден! Прекъснала е тази връзка. Една от основните ви цели, когато вие бяхте основани, когато тук ни гостуваше и вашият лидер, бе промяната на Конституцията. Така е. Отказахте ли се от това си намерение? Не. На нашия сайт и в нашата платформа са публикувани основните ни цели и както вие сам разбирате, те са част от обща платформа. Ние не се отказваме по никой начин от декларираните цели. Да, вие имате една съвсем различна идеологическа база, за която говорите. Така. Къде се виждате? Къде е вашето място в целия политически спектър? Без да определяме твърдо, както е прието в България през последните години, да се говори за ляво, дясно, в крайна сметка това е едно говорене, без да се дават конкретни разлики между тези две понятия в маса от изказванията. Ние се позиционираме в център дясно. И се позиционираме, основавайки се именно на нашите принципи и цели, които всеки може да види. В център дясно ще има много политически формации. Вие зависи към коя така ще проявите по-голям интерес. Какво да ви кажа? На този етап не бих казал, че ние виждаме определен интерес от сега определящите се формации за сътрудничество. Както вие, и зрителите на прекрасното ви предаване добре знаят, повечето от тях са свързани с досегашното статукво. Малко или повече. Но всички сме свързани малко или много, И това е обременяващо. Не, аз имам предвид политиците. Нямам предвид гражданите на страната. Имам предвид политиците и най-вече съществуващите политически формации. Така че ние ще бъдем внимателни, когато става въпрос за сътрудничество, но считаме, че няма ясно до нашето появяване, няма ясен изразител. Няма ясен изразител на дясната идея и то в нейния център, който да може да бъде припознат от тези избиратели, които искат и трябва да получат такава политическа формация. Когато прочетох вашите политически намерения за бъдещето на България, едно от така основните и особено атрактивни, смея да кажа, атрактивни в добрия смисъл на думата,
беше вашето желание да се премахнат субсидиите за всички политически партии. Така е. Е ли възможно това да се случи? Разбира се. Вие знаете, че ние превърнахме в кауза това. Да. Нещо повече, ние организирахме референдум, опит за организиране на референдум. Направихме подписка за събиране на необходимите 500 000 подписа. Да. Ние твърдо вярваме, че това е възможно. Има механизми, може да се направи, може да се изкара на светло връзката между политиката и икономиката. И в крайна сметка досегашният опит в България показва, че тези субсидии отиват за всичко друго, но не и на полза рода. Да. И тъй като вие сте магистър по международни икономически отношения, използвам присъствието ви в нашото студио, заговорихме за пари, да ви попитам за всичко това, което става в Корпоративната търговска банка, дали е необходимо ние, обикновените хора, да платим голямата сметка на този етап? Категорично не го. Категорично не, и смея да твърдя, че позицията на Република БГ в това отношение е много силна. Да. А тя е представена, разбира се, на нашия сайт, но аз искам да кажа на всички наши съграждани, включително и да отговоря на вашия въпрос, че българското законодателство в момента, както е разписано, урежда изцяло въпросите, които възникват по повод съществуващото положение. Да. Всичко друго е спекулация. Ние имаме закони и ние трябва да ги спазваме. До сега ние не видяхме един политик, който е отговорен да застане и да каже: нека да спазваме законите в страната. Нека БНБ, в лицето на нейното ръководство, да понесе своята отговорност. Аз сега ще ви покажа едно заглавие на вас и на зрителите. Вие ще го чуете от мен. Лили Иванова и Цеца Манева на хапчета заради изгубени пари в КТБ. Николина Чакръдъкова и спонсорът й кътат милиони в фалиралия Трезор. Сега, аз си мисля нещо друго, че когато човек отиде в една банка и види толкова високи лихви, той трябва все пак да му светне червената лампа. Да се замисли. Да. Абсолютно сте прав. Защото в края на краищата това не са така елементарни хора, но се оказва, че ние българите сме си лакоми. Имаме, ама колкото се може още повече да имаме. И аз това казах на зрителите преди малко. Ние когато сме ходили на концерти на тези хора, нали, когато сме си купували и картини от тях, ние сме си ги плащали. Точно така. А защо сега ние трябва да им плащаме тези пари? Значи, в никой случай българския народ, българския гражданин не трябва да плаща 2 пъти, че дори и 3 пъти. Да. Вие сте много прав, казвайки, че сме лакоми, но лакоми са навсякъде. Не, то е така, да, но... Въпросът е друг. Въпросът е, че именно поради смисъл на капитализма, ние трябва да разберем, че сметката се плаща от този, който е поел риска. Да. Когато излизаш и искаш да направиш бизнес, ти се стремиш към печалба. Когато печалбата дойде, тя е само за теб. Но когато загубиш, загубата също трябва да бъде само за теб. Защото ако работим на друг принцип, както трябва да бъде според мен, печалбата да се дели на определен процент за държавата, за социални дейности и за това, и за това, и за това, тогава вече може да се помисля по друг въпрос. Нашите бизнесмени плащат най-ниския данък в света, едва ли не, 10%, този плоския данък. Така че ако има един прогресивен данък, ние ще имаме малко повече пари за различни социални дейности. В конкретния случай връзката с данъците е малко косвена. Да. По-важното е да се разбере от всички граждани, че всеки носи отговорност за собствените си вложения. Доколкото държавата като институция, каквато тя трябва да бъде, и в този случай има закони, има институции, защото и законите са институции, е разписала механизма как се постъпва в такъв случай. Ние просто трябва да следваме законите. Законите са за всички и те не правят изключение нито за единия, нито за другия олигарх, нито за третия политик, нито за четвъртия бизнесмен. Как ви се стори искането на Искров да се промени закона? Първично, плотна реакция на страх и на незнание как да се постъпи в такава обстановка, а може би и липса на реакция от кукловодите, на които той се подчинява.
Вие казахте кукловодите, но все пак ще излезе ли така чист господин Василев от цялата история, защото аз напоследък това, което чувам, направо ме озадачава. Той си пише някакви послания от чужбина, никой не знае обаче от коя чужбина, и така се комуникира с обществеността в България. Като един, нека да употребя една жаргонна дума, като един пич, не трябва ли да дойде и да застане и да каже: господа, аз съм прав тук, вие сте прави там. Да, опростено погледното е така. Не мога да не се съглася. Но това е най-елементарното. Но пък искам да обърна внимание на зрителите и на нашите съграждани на едно много важно нещо. В крайна сметка, ние до сега нямаме информация. Какво точно се е случило? Никой няма поднесе. Бяха изнесени, неизнесени. Да, точно така. Да не ги повтаряме, да не губиме времето на зрителите, те са свидетели и вие ги запознавате редовно. От което какво следва? Че някой не си е свършил работата. А този някой се казва банков надзор и управителен съвет на БНБ. Искам да обърна внимание. Сега, доколкото знам, тези жени може би ще бъдат пуснати от ареста, дето са арестувани, дето останаха. Защото от тях може би нищо не е зависело. Вижте, структурата на една институция, каквато е банката, се подчинява на определени правила. И тези правила са известни на всички, които работят в нея, и на всички, които осъществяват надзор. В случая, ако е имало нарушения, тези нарушения трябваше да бъдат констатирани много по-рано. И в тази връзка ние не можем да оставим нещата да отминат, без да потърсим отговорност. Вие не си ли задавате въпроса, къде е реакцията на главна прокуратура? Няма. А защо? Защото може би главният прокурор е на почивка, не знам. И аз така като вас си задавам въпроса и се питам, защо главният прокурор се прави на глух и сляп, виждайки какво се пише, какво се изкарва от вас медиите, пред обществеността и какво се случва в държавата. И когато става въпрос за милиарди, къде са? И дали ще можем да ги открием някой ден, тези пари? Ето въпроси, на които те са прости въпроси, но до сега никой не се постара да даде един бърз и точен отговор. Аз сега съм се загледал в лаптопа, защото търся една новина, която видях преди малко, но смених с друга страница. Ставаше въпрос пак за днес, нали, има дело срещу тези жени, които са от Корпоративна търговска банка, но мисля, че ще ви го цитирам така накратко, че техният адвокат е казал, че те изобщо не могат да бъдат обвинени за всичко това, за което прокуратурата е внесла искането за задържане под стража. Влизаме в частен не, просто да го кажа на зрителите. Случая, но ако искате да чуете само две изречения като коментар, а все пак аз съм бивш колега техен. Само секунда, току-що съобщиха, че сте открили офис в Благоевград. Честито. Така е, благодаря и се надявам всички граждани да подкрепят Република БГ в този смисъл. Истината е, че ние трябва да знаем в крайна сметка къде са отговорностите на управителите на банката и на управителния съвет, но това не може да бъде установено от нас, докато не се произнесат компетентните органи. А те са БНБ, банков надзор и евентуално прокуратурата. Добре, да продължиме, да оставим вече банката, защото в край на краищата ние можем само да си говорим, но аудита, специалистите трябва да кажат какво е състоянието, за да има база за сериозни... Само една вметка, ако позволите. Да, разбира се. Тази банка е имала ежегоден аудит и обикновено той е международен. Да. А той, доколкото разбрах, края на март или на май е завършил подобен аудит. Да, всяка година до края на първото полугодие банките получават годишен аудит. И този аудит е бил добър. Питам се, а предполагам и вие, какви са резултатите от последните 3 годишни аудити? Т.е. от 3 години назад? Никой не знае. БНБ знае. Тя ги получава, те са публични. БНБ каза, че нямало и документи, пък после е имало, пък нямало. Не, аудитите са за това. Те се представят на всички банки, кореспонденти. Да чуем наш зрител. Добър ден. Добър ден. Слушаме ви. Преди няколко дни се чухме бизнесмена от Америка.
Много ми е приятно да ви чуя. Да, аз обещах пак да ви се обадя. Ама обаждайте се, когато можете. Не, от България в момента ви се. Да, няма значение. И от Америка ни се обаждайте. Да. Сега, първото нещо, което трябва да ви кажа, че всичко... Извинявайте, как е вашето име, ако не е тайна? Казах ви, че с оглед реклама не искам да го обявявам, тъй като в момента работя с български компании. Добре, благодаря. Да. Знаете, скритата реклама какво означава? Тъй като и фирмата е на мое име. Качествена реклама е скритата понякога. Да, разбирам ви, между другото, това се наказва много строго. В Америка наказва ли се това? Да, много строго. Много строго. Аз предния път ви казах, Америка не е правова държава, не е демократична държава, тя е правова държава. Там се изпълняват законите. Да. Ние правим закони, обаче после ги променяме както ни е удобно. Значи, ние разбирате, малко съм объркан, защото съм и американски граждани. Да. Значи, законите в България са чудни. Няма кой да ги изпълнява. Сега, относно БТК, с две думи. Да. Първото нещо, което трябва да се направи, тъй като аз съм магистър, и това американски магистър, не български, корпоративно право. Трябва да ви кажа, докато не излезе точната сметка, кое, що и как е, всякаква една приказка вреди на банката. Всякаква една приказка. Знам какво беше банковата криза в Америка. Там трябва да ви кажа, че по някакъв механизъм спряха да говорят във всички медии относно дадени банки. Не знам по какъв начин става. Нямам представа. Събират се и в името на спокойствието на хората и на предизвикване на бунтове и вълнения се спира да се говори, докато излязат официалните резултати. Да. Значи, според мен, това, че има една банка 3 милиарда, 5 милиарда, 7 милиарда отпуснати кредити, това е много добре за нея. Въпросът е, колко тези кредити не са обслужени и не се обслужват в момента. Колко е процента, знаете ли, на необслужените на КТБ? Да. Не се знае, да. Господина знае. Не, и той не знае. Значи, такава информация няма. Ако всички кредити се обслужват, аз не виждам никакъв проблем. Ако се обслужват кредитите до 70-75%, също няма проблем. Други въпрос е какво е обезпечението на кредитите. Ако обезпечението е достатъчно, т.е. достатъчно означава 75% от реално отпуснатата, също няма проблем. Значи, виждате ли колко неща се наслагват. За да се вземе в края на краищата решение. Другото, относно този Омански фонд. Да. Много се говори. Значи аз за първи път чух някои български експерти, на които биш министър говореше там един от НДСВ. Аз не ги познавам като имена, но хората явно се завършили на Запад, имат достатъчно познание по банковото дело. Значи, експертите какво казват? Банката не е в тежко положение. Оманския фонд с една реинвестиция, която не е голяма, тя е около 25%, ще спаси банката. Другото, което го казва, мисля, Каролев се казва един бизнесмен. Да. Да, той каза и другото. Общините са осигурени. То в цял свят е така. С държавни ценни книжа. Това, което се говори, че общините били закъсали, това не е вярно. Това не е вярно. Има механизъм да прочитат те, които го говорят закона е ясен точно и категоричен. Военно-промишления комплекс, който плачат, той е в частни ръце. Проблема е на този частник, защо си е тръгал парите в тази банка. Аз също имам в тази банка пари. Но те знаете ли колко си? Не. И 19 хиляди лева. Разбирате? Да. Малко под минимум. Да. Има ли в други банки пари, които са именно по българския закон. Добре, защо решихте да сложите по-малко пари в КТБ, когато ги внасяхте?
Не. Значи лихвата не ме е блъснала, просто това е едно правило и в американски банки. Аз имах пари в Кипър и така нататък. Значи принципът е, когато се флага, да се флага на този минимум, който ти го осигуряват. Ами аз, да, кажете, защото и времето ни напредна, да. И само две думи да ви кажа. Кажете. Две думи да ви кажа. Значи, нещо относно, което малко извън темата, мажоритарна система, тъй като много се говори в момента. Разберете, в Америка е мажоритарна система, но там има две партии. Ако в България се приеме мажоритарната система, считайте, че две или три партии ще се заковат. Те, които говорят, че чрез мажоритарната система ще разбие статуквото, те ще го бетонират. Благодаря ви, господине. Да започнем от последните думи, които каза нашият зрител, българин, който дълги години живее и работи в Съединените американски щати. Съгласен ли сте с него? За бетонирането с мажоритарната система? Да. Ами не. Първо, защото ние не говорим да наденем на България същата риза, каквато е надяната на американската политическо пространство. Несравними са нещата. И като брой население, ако щете, и като икономическа структура, и като отношения. Ние трябва да създадем за България такава система, която да отговаря на нейните нужди. Имам предвид нейните национални нужди. Тази система, опростено, не може да се казва чисто мажоритарна. Нито да се казва чисто пропорционална. Тя трябва да бъде преценена. Има такива опити, вие знаете, направиха се някакви изменения. Плюс това, ние нямаме тази политическа традиция, каквато има в Америка. Не можем да съпоставяме нещата буквално, на 100%. Тоест, копи-пейст, това за което говорим. Затова ние от Република БГ считаме, че когато се дойде до определене на политическата система, за гласуване в случая, ние трябва първо да имаме ясна визия по това какви промени трябва да се направят в Конституцията, с какво са свързани те и какви резултати са необходими тези промени? Ами, необходими са. Дали ще може държавата да издържи на този... И знаете ли коя е главната причина? Не знам. Която гражданите долавят, усещат, но може би не дефинират пред себе си. Главната причина е, че ние дадахме твърде много свобода на трите власти. Изпълнителна, законодателна и съдебна, да. Което означава безконтролност на съдебната власт. Казвам българска дума, безконтролност. Сега искат още близо 20 милиона съдебната власт, защото някои съдилища няма ли да функционират. Да, ето, виждате ли, никой не ги контролират, защото няма начин. Няма начин при сегашните конституционални правомощия. И те остават отделно. Отделно като една абсолютно самодържавна власт. Добре, има нещо друго. Да се върнем на Република БГ. Вие имахте във вашата програма заложени няколко неща. Едно от тях, си спомням, беше електронното правителство, въвеждането. Но другото, което е по-важно и ми е много интересно как ще стане, вие бяхте записали, ако не се лъжа, цитирам по памет, реанимация на здравеопазването. Имаме ли достатъчно солидна апаратура, за да го реанимираме вече? И специалисти? Абсолютно сте прав да задавате такъв въпрос. И ние сме си дали сметка, че това е най-болната тема и най-трудно решимия проблем в българското общество на момента. И не само. Това е проблем и в Америка, това е проблем и в Европа. Но не така, както при нас. Българската наука, Българския лекарски съюз, обединяваш хората, които работят в този бранш и се грижат за нашето здраве, имат потенциал, имат научно-техническия потенциал, в случая не и технически, даже научния потенциал и ноу-хау, да извършат такава реформа. Въпросът е доколко някой им дава възможност и доколко някой им казва: господа, ние ще ви помогнем, дайте формулата, ние ще изразим тази формула в ясни правила и ще я приложим. Хубаво. Не може някой да насажда
дори и своето собствено виждане на милиони. Няма право да го прави, защото това води до грешки. Смятате ли, че можете да мотивирате до такава степен избирателите, защото може би ще участвате в следващия избор? Ще участваме. Така. Република Това е много важно да се твърде знае, да ги мотивирате, да ги така убедите, че трябва да гласуват за вас, за да можете да влезете в парламента с тези предложения. Там са законите. Така е. Иначе да. Но аз когато гледам днес едно така социологическо изследване, ГЕРБ, БСП, ДПС, ББЦРБ, АБВ, Атака и НФСБ, няма ви вас. Това смущава ли ви? Не. Това не ни смущава и не ни смущава, тъй като първо ние не знаем на каква основа е извършено проучването, каква е неговата методика и методология, но дори да оставим това, по-важното е, че ние работим и знаем какво сме направили в страната. Ние градим структури, ние имаме нашите привърженици и ние не се страхуваме да влеземе в политическото съревнование. Да. Все пак ГЕРБ излиза напред, 8% пред БСП, но това нека не забравяме, че са прогнозни резултати. Резултатът ще бъде на 5 октомври, ако тогава са изборите, разбира се. Ако? Има го и този въпрос. Има го. Ако има, тогава? Така е, за сега нямаме основания, следвайки декларациите на политическите партии, че изборите ще бъдат преместени. Но както знаете, всяка заповед е предпоследна, образно казано в нашата политическа. Да, но доверието във всички институции, особено политически, е на критично ниво. То е толкова ниско. Ами то заради това е ниско, защото тези институции никога не са работили правилно. И през последните 25 години ние виждаме едни и същи хора, които формираха това статукво, които обсебват политическото пространство и не дават възможност на нищо свежо, ново, здраво да покълне, благодарение на ето, вие ме попитахте защо трябва да има промяна в Конституцията. И заради това, за да се дава възможност за обновяване на българското политическо пространство, то да бъде динамично, да се обновява непрекъснато, а не да бъде една статика, едно статукво, за което тази дума така или иначе чуждица я наложихме, която обрече България не на развитие, а ние вече 7 години сме в Европейския съюз, независимо от кризата, а обрече България на едно просто съществуване. Ами, господин Петров, времето ни понеже изтече, аз искам да ви благодаря. Ще ви поканя в най-скоро време, защото сте приятен събеседник и нещата, които дискутирате в Република БГ, касаят, струва ми се, всеки един обикновен българин. Елитарните разговори ще ги оставим за след изборите. Сега трябва да говорим така, че хората да разберат от каква партия имат нужда в следващия парламент. Ако позволите само две думи, за да заключа. Нека нашите граждани да разберат, че те им трябва да гласуват за тази партия, която им дава възможност сами да определят собственото си бъдеще. Република БГ това ще им го осигури. Не забравяйте какво сте обещали тук в нашото студио. Ще го осигури Република БГ. Благодаря ви много, господин Петров. Благодаря, лек ден. Довиждане.